Гостите от Горна Оряховица откриха резултата още в четвъртата минута. Семион Мечев проби от ляво и центрира в наказателното поле, където Милен Желев засече топката с глава за 0 на 1. След почивката локомотив поведе с 2 на 0 след гол на суда в 50-та минута с удар от границата на наказателното поле. Домакините от дверя се вдигнаха на штурм и за 8 минути стигнаха до равенството. В 70-та минута Иван Винков напредна от в наказателното поле и намери методи Костов, който отблизо намали на Марина 1 на 2. В 78-та минута Ангел Косов изравни с удар от 12 метра. В друг матч от кръга Ботев Гълъбов загуби гостуването си на Спартак племен с 1 на 3. В класирането Ботев е на 8 място с 31 точки, докато Верея е на 11-та позиция с 27 точки.